Добър ден, дами и господа. Казвам се Таня Николна. Преподавател по литература в Кадегон. Щастлива съм, че днес мога да говоря с вас на една тема, която вълнува две социални групи. Тази на родителите и на техните пораснали вече деца, тинейджери. От 12 годишни, в продължение на около 6 години, тинейджерите претърпяват драматични промени в физическото си и умственото развитие. Децата ни в тази възраст имат най-голяма нужда от постоянна подкрепа от зрели хора, които ги слушат, разбират и уважават, за да могат да се самоопределят като значими личности. Децата ни имат нужда от пространство. Наред с всички други влияния, най-голямо въздействие все пак оказва думата. Кога според вас разбрахте, че имате тинейджер? Може би в деня, когато той заяви с детето да се ви по-постъпва и казва нищо не разбирате. Или в деня, когато забелязате, че детето ви отказва да излезе с вас, защото се срамува да ви видя заедно, а на другия ден ви прегръща. Може би, когато започна да ви доволства от проявяваното от вас нежност. Или ви слуша разтеяно и отказва да се почини на вашето препоръка. Човек разбира, че има тинейджър, когато започва да недоволства и започва да се оплаква. Пилее времето си. Не желая да помага в къщи. Интересува се само от своите приятели. Стаята му прилича на кочина. Много често мини своите настроения, безотговорене. Скъпи родители, ще ви успокоя. Това е само определението за нормален тинейджър. А искате ли да знаете какво всъщност се вълнува с съвременните тинейджери? Тя ги вълнува следните въпроси. Дали ще ме поканят на телефона? А какво да облека? Как да намеря време за учене? Кога най-после родителите ще престанат да ме преместят в живота? Какво да се занимавам? Какво ми е? Умирам от скука. Дали изобщо някога моите родители ще ме разбират и ще са доволни от мен? Те всъщност се интересуват само да носят шестици и да помагам вкъщи. Нашите деца имат нужда да се доказват. Взаимоотношенията с приятелите, ето защо взаимоотношенията с приятелите често изместват взаимоотношенията в семейството. Но ние не можем и не бива да избираме приятелите на своите деца. Можем само да наблюдаваме кого дружат, дори да позволяваме да ги канят в своя дом. Когато, ако забележим, че нещо е нередно според нас, да намерим най-подходящия начин да разговаряме с своите деца. В повечето случаи родителите приемат индивидуализацията като бунтарство, защото детето изпитва огромна нужда от самостоятелност и уединение. Нашите деца трябва да могат да се разграничават от родителите. Те имат нужда да показват това чрез спокойствието, а то се проявява именно чрез бунта срещу всичко, на което държат родителите. И много често преминават в отричане на родителските желания. Макар че повечето родители се успокоят, когато тинейджерите им се бунтуват, по-тревожно би било отсъствието на склонност към неподчинение. Защото ако вие родители не позволявате на своите деца свободно да изразяват недоволство, то те ще се превърнат в бунтари през 20-те, 30-те, дори 50-те години от своя живот. Има и по-лош вариант. Когато превърнем своето дете, ако превърнем своето дете в едно сервилно създание, лишено от всякакви амбиции и без самочувствие, без лично мнение. Детето има нужда да открива себе, защото нашите растящи деца се нуждаят от едно любезно, но твърдо напътствие. В никакъв случай това не трябва да бъде външно наложен контрол, защото той само ще увеличава желанието на децата да се бунтуват. Истински загрижените родители ще намерят подход на внимание, такт и разбиране, ще намерят време да изслушат своите деца, за да могат те да се реализират. За да възпитате тинейджър, означава да го приемете такъв, какъвто е. Да окажете нужната подкрепа на своето дете, означава да се опитате да стигнете в неговия свят и да разберете какво чувства, какво мисли той. Затова отделяйте повече време и усилия
за ефективно общуване с тинейджерите. Тогава това общуване ще се превърне в истинска светла инвестиция. Опитвайте се, скъпи родители, да разговаряте с вашите деца, като с възрастен. И много внимание, много уважение. Имайте вяра в тинейджерите. Да имаш вяра означава да имаш поглед върху далечните цели. Да знаеш, че това, което са днес тинейджерите, никога няма да бъдат това, което ще бъдат утре. Да имате вяра в децата си означава да имате вяра, че с любовта, подкрепата и уменията, на които вие сте ги научили, те ще израснат също така отговорни и грижовни личности, каквито сте вие. Децата създават своето мнение най-често от това на околните. Те имат нужда да бъдат обичани и да могат да се реализират. А когато чувстват, че са обичани значима част от нещо, те имат добри основания да разгърнат своя потенциал. Кое е онова нещо, което, без което не може един родител? Навярно, вие ще кажете, че това е любовта, но има нещо много по-важно и по-дълбоко от любовта. Това е невинността. Невинността е източника на любовта. Ако във всяко семейство цари атмосфера на спокойствие, сигурност и разбирателство, ако нашите деца се чувстват подкрепени от вас, те тогава ще могат да израснат достойни личности, с които ние ще се гордеем. Искам да изпратя едно послание и към родителите, и към децата, следната, към нашите тинейджери, следната мисъл. Може би вие ще кажете, че сте, може би ще кажете, че сте повтаряли често, но първо чуйте. Най-големият проблем на нашата съвременна младеж е безотговорността. Оттам идват и другите проблеми. Ще кажете, да, това е вярно. Но знаете ли кой е казал тази мисъл? Аз също бях изненадана. Това са думи на един древногръцки философ, Демокрит, казани 5 век преди Христа, преди 25 века. Изводът нека да е за вас. Може би ще кажете, да, децата са трудни, ужасни, шумни, струват ни много пари, но аз само ще допълня. Това са нашите деца. Те са най-хубавото нещо в нашия живот. Благодаря ви.